Готови ли сме да се освободим от старите модели, които вече не работят в живота ни и да се свържем с по-дълбоката си истина? Това е един от основните въпроси, който ще ни зададе пълнолунието в Скорпион на 12 май, малко преди 8 вечерта. Знаете, пълнолунието е само по себе си напрегнат аспект, тъй като Слънцето и Луната застават едно срещу друго, двете светила, и правят опозиция. Ще имаме още повече фойерверки, тъй като Слънцето се намира в близост до планетата Уран, която може да си представите като една електрическа енергия. Уран е в последните градуси на Телец и ще прави опозиция към пълната Луна в Скорпион. И какво означава това? Това всъщност означава, че ако Скорпиона отговаря за нашия най-дълбок емоционален свят, за нашето несъзнавано, за нашите скрити желания, крайности, зависимости, но и за нашата най-голяма сила и най-голяма психична издържливост, и ако процесите по Скорпион и Плутон, който управлява Скорпион, се случват бавно, много дълбоко и не дават веднага резултати, то Уран е този електрически ток, който те разтърсва внезапно. И говорейки за Луната, говорим за чувства, емоции, за скрити неща, които само ние си знаем. Така че за доста хора това пълнолуние ще бъде изключително емоционално, изключително ще натисне много, много дълбоки чувства, копчета, модели, и най-хубавото е, че имаме шанса там, където се усетим натиснати, там, където се усетим активирани, да си вземем силата, която си е в нас, и да видим това нещо по какъв начин бихме могли да го трансформираме и да го материализираме в живота си под формата на нещо красиво. Защото доста често темите, свързани с Скорпион, те не са леки теми. Защото, знаете, символ на Скорпиона е змията. Змията, която пълзи по земята. И тук за много хора скорпионските теми са свързани с едни човешки, вътрешни желания, с неща, които не искаш да показваш пред другите хора. Свързани са с нашите сенчести аспекти. Това, което е нашето несъзнавано. Както знаете, Скорпион се управлява от Плутон. Това е планетата, която е открита 1930 година, в началото на 20 век. И с нейното откриване всъщност се поставя началото и на психоанализата. Тогава Фройд започва да говори за несъзнавано, или както битува най-общо и комерциално подсъзнание, но такова нещо като подсъзнание. Ние, хората, които се занимаваме с психология, много добре знаем, че няма нещо, което е подсъзнанието. Говорим за несъзнавано, за това, което не съзнаваш. И всъщност целият ни живот ние си мислим, че ние съзнателно управляваме, контролираме живота си и го насочваме, но всъщност абсолютно всичко в живота ни се управлява от нашите модели, вярвания и убеждения, които носим в нашето несъзнавано. И когато ние ставаме наясно и те се осветяват за нас, нашите модели, образите, символите, които носим там, всъщност ние имаме шанса да ги трансформираме. Въпросът е, че доста от тях ние не си даваме сметка за това. Затова това пълнолуние е едно чудесно време, което ако ви натисне някакви копчета емоционални, или ако излязат ваши модели или ваши вътрешни диалози, за които само вие сте наясно, чувства, емоции, с които само вие си знаете какви са. Те не са достояние на другите хора. Това е нещо интимно, нещо скрито от другите. Може да е тайно. Ако се активират такива неща, разгледайте ги
и вижте всъщност какво те искат да донесат тези желания и пориви. Всичко потиснато е възможно да излезе наяве в това пълнолуние. И всъщност би било чудесно, защото ние ще имаме шанса да го осмислим по нов начин. Тъй като пълнолунието, пак казвам, е в Скорпион. Управителя на Скорпион, Плутон, се намира в Водолей. Това означава, че това пълнолуние е изключително ключово не само за хората, които с зодия Скорпион имат разположение в Скорпион, ами и за всички телци, тъй като Слънцето е в Телец, и също така за всички лъвове и водолеи, особено за тези, които са родени в края на знака или имат разположения между 20 в 22 градус се случва пълнолунието, така че целият кръст е активен. И тъй като Плутон във Водолей, знаете, това беше събитието на миналата година, живеем в една тотално нова ера в момента, с това влизане на Плутон в Водолей. Той прави един аспект към Меркурий, който е комуникацията и начина на мислене. Затова е много възможно да получим много внезапни осъзнавания, много да сменим гледната си точка. И точно това е ценното, защото ако ние успеем да разгледаме някоя много интензивна тема в нашия живот, която активира много мощни чувства и процеси вътре в нас, чисто психологически, или някакво желание, което ние имаме от дълго време, нещо, което не си позволяваме, нещо, което потискаме, някакъв модел, който имаме в живота си, ние можем да застанем от съвсем различна гледна точка, да го погледнем това нещо. Така че едно чудесно време за трансформиране, за обръщане навътре. Знаете, много пъти съм казвала, тези, които следят това, с което се занимавам и са участвали в мои събития, проекти, че абсолютно всеки един аспект в астрологията, аз никога не ги деля на добри и на лоши, има напрегнати аспекти. Но абсолютно всяка планета, абсолютно всеки аспект има своето отработване. Тоест, ако ние имаме един труден транзит на Плутон, да кажем хората, които са зодия Водолей и хората, които са зодия Лъв и са родени в началото на периода, т.е. това говоря за хората, които са родени около 21, 2, 3, 4, 5, даже по-скоро 24, 25, 26 януари и хората, които са родени в края на юли. Това са хора, които в момента на водолеите Плутон предстои да им застане точно върху техните слънца, а на лъвовете да им направи опозиция към слънцата. И всъщност те ще са много силно повлияни от този Плутон. И ще имат не сега това пълнолуние, а по принцип ще имат за цялата година и тази и следващата, те вече го усещат, ще имат много промяна. Имат шанса да погледнат много неща от друг начин и да разчупят много модели в живота си. Така че тези хора, ако се обърнат към психология, към вътрешните си, към трансформиране на вътрешните си модели на поведение, ако направят една доброволна промяна със себе си в живота си, въведат нещо, което е свързано с Плутона. Плутон е свързан с всичко езотерично, освен психологическа работа, психотерапия, медитации, енергийни практики и много, много, много движение, то тогава те биха отработили много добре тази енергия, изключително добре биха я преработили. Така всяка планета си има нейната сфера
на влияние, с която може да си подпомогне този процес. Защото иначе, например, Плутон е планета, която може да ти донесе паник атаки. Това е планета, която може да ти донесе много силно вътрешно напрежение, много интензивност. Може да ти донесе токсичност в отношенията, може да ти донесе самосаботаж. По същия начин Уран може да носи, един транзит на Уран може да носи изключително напрежение. Както ви казах, изглежда като електрически ток. Това е енергия тук в главата, която усещаш и в нервната ти система, която просто може да експлодираш отвътре, от този ток. Обаче, ако ти работиш с визуализация, ако ти работиш с разширяване на съзнанието си, ако ти работиш с това да мислиш извън рамката, да вкараш всичко нестандартно в живота си, да не реагираш традиционно на ситуациите, то тогава ти отработваш този Уран и той спира да ти носи това нервно напрежение и започва всъщност тази енергия ти, канализирайки я в това, което тя всъщност иска да направи като промяна в живота ти, всъщност тя ти помага и започва да руши точно тези стени, които трябва да руши, точно тези стени, които ти пречат. И ти тогава наистина излизаш, съзнанието ти се разширява и ти излизаш извън кутията. Ще дам примери с Нептун, тъй като това са висши планети и техните транзити са трудни и когато имате такива в картата си, всъщност това абсолютно винаги се усеща. Нептун може да даде много замъгляване, много илюзии, много това да не можеш да видиш ясно нещо. Може да се заблудиш и да се опитваш да избягаш от реалността. И бягство от реалността може да бъдат наркотици, алкохол, но могат да бъдат също така и духовни практики. Може да избягаш от реалността с медитация и с йога, а можеш също така да избягаш и с творчество. Затова ние избираме по какъв начин да се прояви нещо и по колко да дозираме нещата и да позволим на даден транзит да си свърши работата. По същия начин, както казах, за това пълнолуние имаме шанса да се освободим от неща, които са болезнени. Защото една от основните теми на Скорпиона е това, че не може да пуска. Просто защото държи. И така, когато много дълго време държиш нещо, което всъщност е страдание или е болезнено, или е някакво желание много интензивно, което ти имаш, но не можеш да случиш, то какво става? То започва да се възпалява това нещо. И за това Скорпиона, колкото е воден знак, изключително интензивна чувствена вода, в същото време има и тази топлина вътре, един огън има просто, нищо, че не е огнен знак. Знаете, символ на скорпионската енергия е Феникса, който се възражда от пепелта. И за това друго нещо, което може да се интегрира на ниво женска енергия, е просто тази връзка с цикъла живот, смърт, живот. Защото тя е типична за жената. Жената има циклична природа и сега е едно чудесно време да го видим, защото положението всяка година май месеце имаме едно слънце в Телец, имаме една пълна луна в Скорпион по някое време и хем има една тъмнина, една сянка, едни неща, които са неорганизирани в нас, които не ни е ясно откъде идват и в същото време цялата природа цъфти. Затова сега е едно много леко и чудесно време ние да се обърнем към по-дълбоките ни психологически процеси и да разчупим статуквото на нашия вътрешен свят. Аз сега ще ви предложа една медитация, която да ви подпомогне
в това пълнолуние, която ще бъде съвсем кратка и може да си я направите в удобно за вас време, в седнало или в легнало положение. И така, настанете се удобно. Може да си запалите свещето, както аз тук съм си запалила, сложила съм си едно камъче. Може да прочистите пространството, да проветрите, много е важно. Така чисто енергийно да се прочисти енергията на пространството. И след това може просто да си мерите едно удобно, едно тихо кътче и да си пуснете някаква приятна музика или просто да следвате. Аз ще сменя музиката. Много обичам да слушам класическа музика. Не знам дали знаете колко силно влияе звука на мозъка и колко е важно да се слуша класическа музика. Ето сега ще пусна нещо по-успокоително. Може да се настаните където и да сте, дори и да работите. Ето аз съм си седнала тук на дивана. Даже ще ви приближа малко към мен, за да може да ме чувате по-добре. Така. Добре. Сядаме удобно с прав гръб. Ако някой има нужда, може и да си полегне. И затваряме очи. Вдишваме дълбоко. Издишваме плавно. И първо осъзнаваме границите на тялото си. Осъзнаваме и как се чувства тялото ни в този момент. И му позволяваме да се отпусне. Позволете на стъпалата си да се отпуснат. Позволете на цялата си глава да се отпусне. Позволете на мускулите на лицето да се отпуснат. Позволете на бедрата си да се отпуснат. Позволете на таза да се отпусне. Позволете на целия си гръбначен стълб да се отпусне. На плешките, на рамената. Позволете на целите ви ръце да се отпуснат. Позволете на гръдния си кош да се отпусне. Позволете на врата си да се отпусне. И вижте какво се случва с тялото. След като му дадохте своето позволение да се отпусне.
Наблюдавайте потока на дъха, как се движи. И си кажете: позволявам на цялото ми тяло да се отпусне. И насочете вниманието си в точката между двете вежди. И си представете, че дишате през това пространство. Вдишвам и издишвам и вниманието ми е фокусирано в точката между двете вежди. И от тук си представям една стълба, която се спуска надолу от междувеждието към основата на таза. Там, където са скрити най-съкровенните ми желания. Там, където са моите най-интимни преживявания. Слизаме надолу по стълбата до това тайно пространство в своя вътрешен свят. И си представете една врата. Вдишвам и с издишване се отпускам и вратата се отваря. И влезте в пространството, което е зад вратата. И вижте какво има там. Кое ваше съкровенно желание чака? Кое чувство? Какво сте потиснали, сте сложили там, долу? Какво сте скрили дори от себе си? Вижте с какво ще се срещнете дълбоко в своя вътрешен свят. И си представете, че в този момент можете само да чувствате това, което е, без да анализирам, без да си поставям оценки, без да поставям в категории добро и лошо, правилно и неправилно.
Само чувствам това, което имам да чувствам, каквото и да е то. Давам му пространство да се прояви през тялото ми. Приветствам го, защото не му поставям оценки. Единственото, което се питам в този момент е: трябва ли да живее това мое чувство, или трябва да го освободя, или трябва да умре? И ако чувствате, че трябва да живее, че ви храни, че е ваш ресурс, издигнете го в областта на сърцето си и го оставете там, за да се разпръсне през сърцето към всяка една част от тялото. Ако чувствате, че не ви носи това, което бихте искали, пуснете го мислено към земята и го оставете да потъне в земята. Представете си как изтича от вас и как олеквате и се освобождавате. И какъвто и да е вашия процес в този момент, почувствайте отново тялото си. Вижте какво се случва с него, какви са усещанията в него. И през дишането си започнете да се връщате тук и сега. Леко раздвижете пръстите на краката, пръстите на ръцете. Раздвижете нежно тялото. Може да се протегнете, ако имате нужда. Разтрекайте длани, докато се затоплят. Пустете енергията между дланите и поставете дланите пред лицето си. Дишайте през шепите, премигнете няколко пъти в тях и преминете с ръцете, докосвайки тялото си. Прегърнете се, чувствайте енергията на дланите и когато сте готови, може да отворите очи. И ви благодаря за вниманието, за това, че споделихте това видео с мен. И ви пожелавам едно много светло, хубаво пълнолуние и до нови срещи. Чао!